България всъщност е страна, в която зелен бизнес може да се прави. Първо, защото ние сме страна с сравнително големи природни ресурси, като сравним с всички останали европейски икономики. На глава от населението ние имаме едно изобилие от гори, от сравнително незамърсена природа. Като говорим за зелен бизнес, можем да говорим за много-много възможности, които ние имаме, започвайки от биомасата и стигайки до софтуерни информационни решения в управление на енергийната ефективност, например. Понякога по-ниското ниво на развитие дава по-големи възможности като отворен пазар. That doing green business in Bulgaria is not only possible, but it's actually necessary. And well, I'm coming from Romania, which is in a similar situation to Bulgaria, meaning that we are at the start of this process and we are just learning how to do it. But this should not scare us. It's just let's start. There are opportunities. There is finance available to fund our project, and there is also a lot of knowledge and good intentions from external partners to help in this process, and we should learn from them and we should learn from each other, and I wish Bulgaria good luck with starting up with green businesses. Но тук вече трябва да диверсифицираме какъв зелен бизнес. Отговорът като цяло е не, тъй като някои са основите, държавата не стимулира по никакъв начин инвестициите в зелена икономика. Примерите, два примера ще дам, за да не задълбочаваме. Отпадането на 20% задължителен, предполагам знаете, тъй като сме държава членка на Европейския съюз, 20% от горивата трябва да бъдат, от производството на горива трябва да бъдат от биогориво. Било то, в смисъл, биогориво, знаете различни варианти за добив, това отпадна, интереси с Лукойл. Другото нещо е, последните няколко месеца, какво се случва с фотоелектрическите централи. Променят закона, променят изкуптата цена, променят абсолютно всичко. И третото нещо е, в момента са инвестирали 3 милиарда и половина евро в АЕЦ Белене, който не е произведе дори един киловатт час електроенергия. За каква зелена енергия говорим? Здравейте, според мен има почва за развитие на зелен бизнес в България. Тъкто това е развивано хиляди години по българските земи, просто трябва да се върнем към своите корени. Това ще бъде ново начало, и като нация, и като възможности. На въпроса дали има възможности за зелен бизнес в България, отговор е да, има възможности, и то много възможности. България има потенциал да осъществи всичко едно нещо, което е артикулирано и говорено по темата зелен бизнес. Защото не сме обременени толкова много от, да кажем, от политики и по-скоро световни тенденции. Друг е въпросът, че когато става въпрос за реализиране на един зелен бизнес, той трябва да следва една обща рамка, една обща насока. Не можем да си позволим да има хаотичен зелен бизнес. Затова аз предлагам на всеки, казвам на всеки, да се опитват бизнесите да се обединяват, хората с инициативите да функционират под формата на обединение. Така сме много по-силни, отколкото сам един човек да просъществува и да реализира своите бизнес идеи. Това е като мнение. Възможности за зелен бизнес в България определено има, и то не защото това е някаква мода, а защото това ще е единствения възможен бизнес в бъдеще. Важно е да си дадем сметка, че бизнесът върви към оптимизиране на ресурси, към оптимизиране на финансови също ресурси, човешки ресурси, не само на енергийни такива. И ако сложим всичките тези фактори под един знаменател, да, възможностите са огромни и те първо ще почнат да стават видими. Все още имаме време да структурираме и да работим в тази посока, преди това да е станало абсолютна необходимост и преди това да ни притискат вече с наистина такси или възможни данъци или нещо друго, което да принуди бизнеса да отиде към зелената посока.
Смятам също така, че възможностите за развиване на такива идеи в България са огромни, имайки предвид всичките проблематични зони на българската икономика, в които зелените технологии и чисти технологии могат да доведат наистина до развиване и продажба на по-добри нива на нашите продукти и услуги. Благодаря. Знам, че C-Story е събитие, което е насочено към личности, които вдъхновяват, към проекти, които...